Здравейте хора, аз съм Питбу и днес ще направя втори епизод от поредицата ми на Take It Survivor. Чакайте само да видя дали този World беше. Защото играя си доста синглплеер и така. Да разбирам повече. Да се развивам повече в текета. След това, както виждате, от тук почнах и да, научих доста неща. Извинявам се за лага, но винаги ми лаг в началото. Все пак това е текет. И няма как да не ти лаги. Сега отиваме в търсене на рубини. Страшен лак. Чакайте малко. Като събитре. Опа. Искам да изключа няколко програми. Демонто да изключа. Добре. What the fuck? Някой път може да направя клип и да ви дам линк откъде си свалите текета, ако искате. Какво става, бе? Обикновено нямам такъв лак и не знам. Това не знам дали е заради мода. По-скоро не е. Пак се извинявам заради лага. Опа, кола. И аера. Добре. Трябваше ми айрон. Беше ми. Даже това не ми трябва, това е силвер. Може да се каже, че спешно ми трябваше айрон и кол. Ето, лага намаля горе-долу. Това не знам дали е заради фрапса или заради мода, но както и да е. Скоро ще трябва да отида навън за малко дърва, че нямам. Може да се каже, че да, нямам. И легло така ще ми трябва. Какво ли става, не знам. What the fuck? Това е нещо като пая. Не знам. Искам да спомена нещо.
Ето с тези армори даже в лава не можеш да умреш, под вода също. Пробвал съм ги на синглплеер. Читнал си ги съм де. Те почти е невъзможно да се направят на синглплеер. Ще трябва, ако искате да направите такива, ще трябват абсолютно много търсене. Даже за краката, които изискат най-малко материали. Изчакайте да видя това дали е... Не ми трябва. Защо ли ми лаги? Не знам. Сигурно защото слизам на по-надолу. Не знам. След малко ще се трясна компа на здраво, да изпуши. What the fuck, bitches? Какъв е то лак? И то зверски. Не знам. Кой е почти вече един стак и мисля да се качва нагоре. Да отидем малко за дърва. После ще продължа да копая. Ден е вече и мога да изляза. Ми хареса така да се кача. Мишката нагоре все едно е надолу и си скачам. Майко. Тъп зверски лак. Какво правя? Ето. Прави си го. Това не ми трябва. Какви са тя? Букален лак. Добре, имам айрон. Да сложим да набера повече. Добре. Защо ли имам лак? В първи епизод нямам никакъв. Обещавам, че в третия епизод ще разбера какъв е лага и ще го премахна. Не е забавно. Това е сигурно заради мода ми картата. И ще го премахна. Това пък какво е? О, малко. Чая да видим. Ако вземем 3 айрона си... Това не знам, това резачка ли е? Не пробвах. Както и да е. Ще похарча едно айрон да видя това какво е. Това е нещо като меч.
Нищо. Този сорт. Отивам да видя нещо навън. Какъв е този зверски лак? Мамицата му да я ви тъпямата. Ще го избия. Сърничка. Но това е лисица, бе. Сега ще те убия. Чу. Дали ще ме хапи? На, мри. Зайченцето бяло. Умряло. А нещо за дърва ли? Не знам. Не. Така си го направих. Това да не е за дърт. Не. Ще ме накара, ще го избия. Както виждате, тук имам много по-малко лак от мината. Да, точно. Много по-малко. Това па черно пресе. Сега те убих. Умри. Ето, пажолки. Чикарито! Както вижда, както каза Ник. Чикарито, ти ли си? Умри! Аз ще отидам да посъбера малко вулканични камъни. Да си направим вулканичен стон. Ако така мога да се изразя. Мога ли? Опа, порцелан. И то доста. После ще дойдем. Първо искам да събера вулканични камъни. Мисля да привършвам този епизод заради лага. Добре, чао. Обещавам, че в другия епизод няма да има такъв лаг. Добре, довиждане. Ето къде съм.